Здравейте, казвам се Теодора и съм от България, от град Сливен. Когато реших да си направя операция ринопластика и на корема абдоминопластика, потърсих в интернет, но на повечето места, в повечето болници ми отказваха да направят две операции заедно. Единствено в болницата се съгласиха да направят заедно двете операции. Свързах се с координаторката Майя, която организира моето пътуване и приема ми в тази болница. Когато дойдох тук, се запознах с лекарите. За ринопластиката е доктор Окам, а за абдоминопластиката е доктор Еркам. Тук ме посрещнаха, направиха ми абсолютно всички изследвания, срещнах се с лекарите. Цял един ден беше отделен само за изследвания и за разговори с лекари. На следващия ден ми направиха заедно двете операции Заедно работиха лекарите с една опойка в екип. Чувствам се вече прекрасно. Операциите минаха преди 5 дена. Днес ми извадиха тампоните от носа. Всичко е наред. Всичко е страхотно.